със сигурност също. Ненчо Илчев е обещал да ни държи в напрежение и с новите епизоди на неговите вълшебни минути. Не самия той ще е в... Ще е той в самия той ще е в неведение. Ще разберем има ли място за политика в фокусите и как да скрием шапката на всички. Гледаме. Здравейте, скъпи и любими мои приятели! Погледнете веднага във вашите телевизори. Защо? Защото ще видите нещо уникално. Готови ли сте? Гледате ли? Гледайте много внимателно. А защо уникално? Защото ще ви покажа един фокус, който и аз самият не знам как се прави. Защо? Защото, както виждате, в ръцете си държа една синя пръчка. На тази синя пръчка има 4 различни по цвят пискюла. Имаме червен, розов, жълт и зелен. Както виждате, има едно дълго пискюлче и едно късо пискюлче. Сега, от тази страна, както виждате, червеният и розовият пискюл са свързани. Ето, свързани са. Обаче в същото време жълтият е свързан с розовият и няма нищо общо с червения. Обаче ако дръпнем зеления, се дига жълтият и в същото време зеленият и жълтият са свързани и нямат нищо общо с розовия и червения. Обаче ако дръпнем червения, се дига жълтия, а ако падне червения, пада розовия. А в същото време зеленият е свързан с розовия, зеленият е свързан с жълтия, обаче в същото време розовият е свързан с жълтия, няма нищо общо с зеления, а ако дигнем червения, се дига розовия. А ако дръпнем зеления, се дига розовия, а също време зеленият и жълтият са свързани, розовият и жълтият също са свързани. Ето, затова не знам как става тази работа. Обаче, много пък ми прилича на политическата ситуация в момента, в която се намираме. Защо? Защото ако приемем това, че е парламента и това са 4 от политическите партии, водещи, ще ви покажа как уж не са свързани, обаче партия си една между друга са си винаги свързани. Ето, примерно, едната партия е свързана с едната партия, червената е свързана с розовата, жълтата е свързана с розовата, а зелената е свързана с жълтата. И така са се свързали и се оплели, като се казва, свински черва в парламента. Всичко е свързано, казват, няма нищо общо между нас, обаче всичко е свързано. Едната е свързана с другата, другата е свързана с другата, третата е свързана с четвъртата, петата е свързана с шестата. Обаче какво се случва? Когато наближат избори, те казват край, между нас няма нищо. Ето и показват, че между тях наистина те са разделени и между тях нищо. Ама наистина няма абсолютно нищо. Те доказват, че не са свързани. Но това е, мили приятели, само докато минат изборите. Защото след като минат изборите, те отново, вече нямаме обаче дълго пискюлче, имаме късо пискюлче, имаме само дълго, затова не можем да дърпаме и трябва само да бутаме. И какво се получава? Когато бутаме, се получава, че имаме едно късо пискюлче, а ако бутаме и от тази страна, се получава, че имаме още едно късо пискюлче. Стават 2 къси и нито едно дълго. И така, обаче, като минат изборите, партиите отново продължават да си бъдат свързани едната с едната, другата с другата, третата с четвъртата и така пак. Те са си свързани помежду си, както виждате. Е, това е фокусът, който и аз самият не знам как се прави. Милата седмица, милата сряда, го показах в студиото при Деси и Сашо, на тях им го направих и обещах, че тази седмица ще ви го разкрия. Ще ви показвам фокуси, които могат да се правят с най-обикновени предмети. Като ги видите вкъщи, веднага да можете да се пресегнете, да го намерите и да направите фокуса. Да не се затруднявате, да се казва. Сега, за тези, които не са гледали, обаче се разберем, да няма хора, които да не са гледали. Всички в сряда пред телевизионните екрани и гледате вълшебните минутки на Ненчо, защото ще разправяме. Сега, който, все пак, които не са гледали, да припомня в какво се състоеше фокуса. 2 купчинки, както виждате. 2 купчинки от карти. 1, 2, обърнати с гръб. Така, не ги виждате. Тук аз съм направил предварително 1 предсказание. Почти ви моето предсказание. Сега, и ви помоля да си изберете едно от купчетата. Това или това. Аз не знам кое купче ще си изберете. Например, кое купче си избираш? Това. Това. Може да го смиш това или това. Това. Държиш да е това. Някой ваш приятел си избира, например, това купче. И вие какво правите? Казвате, че предварително сте познали, че той ще избере това купче. И отваряте предсказанието. И на предсказанието пише: ти ще избереш купчето на осмиците. И доказвате, че вие наистина сте познали. Защото вземате това купче и показвате, че в това купче са 4 осмици.
А в това купче няма нито една осмица, както виждате. И вие сте познали. Как да станете телепати и вие да си направите този номер, гледайте сега. Сега, скъпи приятели, за да си направите този фокус, ви трябва само едно тесте карти. От това тесте карти вие отделите четирите осмици. Една, две, три. Има четири осмици в тестето. Отделите четирите осмици и от четирите осмици правите едно купче. Сега, от останалите карти отделите 8 карти. Различни. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем произволни карти и от тях правите второто купче. И на едно бяло лище записвате купчето на осмиците. Сгъвате го. Това е вашето предсказание и го ставате настрани. Сега. Как става фокус? Сега. Което и купче да избере зрителя, вашия зрител, което и купче да избере, вие винаги ще сте познали купчето на осмиците. Защо? Ако избере това купче, където са осмиците, вие обръщате и показвате, че тук са само четирите осмици. А тук няма осмици. И вие сте познали. Обаче, ако обаче той избере другото купче, не това с осмиците, а избере това, вие отново сте познали. Защото отброявате и казвате, тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 карти, а тук са само 1, 2, 3, 4 карти. Пак сте познали, само че втори път не обръщате картите, за да не се видят осмиците. Както видяхте, проста работа, но в същото време много, ама много ефектна. Грабайте ни карти и веднага при баба, дядо, чичучинка и показвайте фокуса. И така, ето го и фокуса, който ще ви покажа днес. Аз ще ви го разкрия чак следващата сряда. До тогава трябва да имате търпение. С една празна чашка, в която няма нищо. И на една чиника съм сложил 8 различни по цвят, отделни кламерчета. Както виждате, ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега, какво се състои фокуса? Внимавайте! Показвам отново празната чашка за неверниците, които ни казват, не видях добре. Вижте много добре, гледайте. Така, в чашката няма нищо сега. В тази чашка аз ще изсипя тези кламерчета, както виждате. Ето така, добре. Даже едното падна навънка. Хоп, и него го слагам. Вземам чашката с кламерчетата. Изричам вълшебните думички абракадабра, да даже сим и салабим. И когато бръкна в чашката, показвам, че всичките кламерчета са се завързали по вълшебен начин едно за друго. Ето, и 8-те кламерчета са завързани. Как да си направите този фокус с отвързани и завързани кламерчета, ще разберете само следващата сряда в вълшебните минутки на Ленчо.